Най-малко петима души са загинали, включително и малко дете, след като ураганът Флоренс връхлетя източното крайбрежие с ветрове със сила до 170 км в час. Ураганът събори много сгради и хвана в капан стотици хора. В петък крайбрежните улици в Северна и Южна Каролина се изпълниха с пенлива океанска вода, а парчета от разкъсани сгради летяха във въздуха. Метеоролозите предупреждават, че поройните дъждове от тропическата буря, в каквато се превърна урагана на сушата, може да предизвикат епични наводнения през следващите няколко дни. Флоренс успя да заклещи много хора в наводнените им домове и вече причинява сериозни проблеми на засегнатите места. Бурята, мощните ветрове и поройния дъжд превръщат улиците в реки. Очаква се ураганът да продължи да вилнее през уикенда, дори и през новата седмица.